Здравейте на всички! Аз съм Тимур от Ресурсен Crazy Minecrafters и днес ще играем Subway Surfers. Се извинявайте, че не качвах. Вчера да качвам, но голяма буря се извиси над нашия град, така че днеска ще снимам, днеска ще качвам. Даже ако имам достатъчно време, ако не почне пак да гърми вали, ще имам и втори епизод да качвам днеска, пак на Subway, защото няма какво да правя. Нямам много игри. Може, не знам какво може да си читна 50 милиарда долара и после ги дам за никой и после нещо. Аз обичам да летя на екрани. Събрах само една монета. Никой не може да събере повече от мен. Цяла една монета събрах. Между другото, преди е имало някакво, като минеш 40 000 метра, без да събереш дори една монета. Добре, че не реагирах. Без да събереш една монета. Добре, не знам защо. Хем ми накъсва, хем нещо става. Хем имам 308 рекорд. Не че е малко, ама прекалено малко за мен. Така, като прошла си бъда. Само такива бордове. И да сега соде. Вау. Ля-ля-ля. Ля-ля-ля. Ляп. Ля-ля-ля. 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 I'm sorry за мляскането. I'm sorry за мляскането. Това са нови думи. Най-оригинални. Най-страхотни. Знаете, че се лигава, ама просто... Не знам. Между другото, може скоро да снимам клип, в който ще ви покажа как да имате редовни абонати, които винаги да проверяват майкото не е качил, трябва да качи, почва да ви спамят в Facebook, в Skype, всякакви социални мрежи, кога снимаш. И това е. Ама само казвам може, не съм сигурен. То даже не е само, нали? Примерно, някои хора би казали сега, ти някак си ще ги читнеш. Не. Между другото, пробвал съм, дори не знам как става, ама... Искам поне един абонат на ден. Това ще рече много за мене. Плюс това, пък да не се абонирате, аз го правя за фън. Уй, кутийки! Добре. Кажете кога вие да отворя. Да, чувам спокойно. Не искам пари, махайте парите, искам. Искам да има ключове в Subway. Обаче на компютрите, защото аз съм на лаптоп. Съм си стегнал Subway. Иначе знам, че на телефоните има все пак. И аз преди бях най-добрия. Обаче един път спеш да играеш някоя игра, играеш. Например, преди на CS бях най-добър, поне според мен на Bunny Hop. Правих го при всякакъв терен, не знам какво. Правих го постоянно, не спря да го правя, спря да играя CS. След няколко месеца пак почнах да играя, обаче съм забрал как се прави Bunny Hop, всичко. Гледах 100 видеоклипа, нищо не ме научи. Аз и ти бях се научил.
Направо, бе, кой ви говоря? Не, че много ви пукам. Аз се движа светлини на скорост. И затова съм космонавт. Много лаги 20... Колко паса? 4. 23. 16, 18, 25, 29. What the fuck? Мисля, че компа ми се бацика. 30 колко изведнъж стана? 39 ППС, дами и господа. Но все пак Subway е доста лека игра. Добре, сега ще се пробвам да не се лига, да не се разбивам много. И ще приключа епизода, макар и кратък. Искам просто, нали, да има клип, с който да се занимавате малка част от вашето свободно време. Между другото, искам много да благодаря на всичките, които се са абонирали за... Какво стана? Кликна. Да, само да си довърша изражение, да спирам какво. Значи, много благодаря на тези, които са абонирали за мен. В смисъл, това за мен означава много. И да, това искам да кажа. Ако клипът ви е харесал, дайте лайк. Ако искате още много такива, не забравяйте и да се абонирате. До скоро!